Ето го и началото на двубоя. Първото владение ще бъде в полза на домакините от ЦСКА 1948. Жизнено важен. Станислав Генчев също говори след срещата, че наистина се е било натрупал доста сериозно напрежение. И успеха би трябвало да вдъхне спокойствие на неговите играчи, които в този момент дали не повеждат в резултата. То отново е блокирано и Александър Колев с отличен поглед върху играта комбинира с Серкан Юсеин. Той му връща подаването, шанс за Александър Колев в наказателното поле. Спасяване от Геннадий Ганев, доста по-рутинна намеса. Несена от едното наказателно поле до другото. А Александър Колев, без да се бави, бърка и кара Николай Панайотов да се ядоса доста сериозно. Вячеслав Велев за Крумовград. Малко повече пространство за тази акция в синьо. Отлично подаване на Велев. Александър Колев обаче. Отново полузащитникът на Крумовград комбинира с Джуней Тали. Той търси Александър Колев с едно докосване към Патрик Лан. Отново добре развита атака на Крумовград. До тук Димитър Тонев във вратарското поле. Удара му е блокиран след това, обаче няма какво да спре Серкан Юсеин. 1-0 за Крумовград. Минутата е 27. Поредната отлично проведена атака в синьо. На топ Серкан Юсеин се озова необезпокояван в близост до вратата на Ганев и с кинжален изстрел дава аванс на Крумовград от тупор с все сила и с добра насоченост, все пак трябва да признаем. Серкан Юсеин ще ни покаже, че категорично Крумовград има превъзходство. Три точни изпълнения за гостите. Може би още един добър шанс. Удар към вратата. Нова намеса на Геннадий Ганев. Стив Фуртадо. Опа зад гърба на защитата. Георги Русев получава топката и влиза в наказателното поле. Резултата е изравнен или по-скоро не, тъй като е маркирана засада на Георги Русев. Ето повторението, което ни убеждава, че отличната линия в отбрана на Крумовград остави Георги Русев на около. Вячеслав Велев отлично намери коридор за Димитър Тонев. Продължава акцията на Крумовград. Димитър Тонев се позабави. След това Александър Колев прави резултата 2-0. 2-0 за Крумовград. Старта на второто полувреме изключително наподобява на всички събития, които гледахме през първата част. Поредна отлично проведена акция за гостите направи така, че първо Димитър Тонев да нахуе в наказателното поле. След това, макар и с доза късмет, той успя да продължи към свой съотборник Ренан Бетова. А подаването бе задължаващо. Играч от класата с опита на Александър Колев. Всеки един от неговите съотборници заслужава солидна доза аплодисменти и похвали от Станислав Генчев за представянето си от тук в срещата. Доза неистина, но в крайна сметка, само че играча, който ще излезе, може би изненадващ предвид позицията, десния бранител Стив Фуртадо ще отстъпи своето място, но няма какво да губи. Николай Панайотов и ще рискува в максимална степен до края на срещата. Карагарен с шанс. Ето го втория точен удар за ЦСКА 1948. Червено и бяло до края на двубоя. Още сериозен риск. Карагарен в наказателното поле. Опит за центриране, което Крумовград ще зимува на комфортна позиция. Какъв резултат обаче ще бъде фиксиран в днешния двубой? Шанс за Рапосо, спасяване на Геннадий Ганев. Нов изстрел, който отново така и да не съумява да създаде нещо по-интересно. Николай Илиев с технични действия. Продължението обаче е много важно за неговия отбор. Карагарен с удар. Добра намеса на Благой Макенджиев. Чочев е на границата на наказателното поле. Добре блокиран обаче Ивайло Чочев. А след като бе безгрешен в защита, Матей Шимич се отправи в предни позиции в края на срещата.
Действа добре до тук и влиза в наказателното поле. Комбинира със свой съотборник. 3-0 за Крумовград. Класически успех за гостите. Октай Юсеин слага последния. 3-0. Кой е представил и е очаквал такова развитие на срещата, уважаеми зрители. Именно за това срещите от FBET Лига са толкова интересни и любопитни. Матей Шимич, централният бранител на Крумовград, с ключова роля в това, в тази атака. Добре преодоля Михаил Цонев. След това поднесе отлично подаване към Октай Юсеин, който остана. Отбеляза третия гол в този момент и Радослав Гидженов дава последен съдийски сигнал.